Вие си преценете дали можете да ги изплащате тези пари или не можете. Не мога да ви кажа дали дават дефекти. Съм модел. Добър ден! О, добър ден, здравейте! Здравейте! Обаждам се за един джип Grand Cherokee. Заповядайте. Добре, само исках да питам, като цяло, чух, че дават понякога дефекти този модел. Не мога да ви кажа дали дават дефекти. Съм модел. Да, в смисъл, че имате ли като... Може на място да си Нямат дойдете много с нашия информация за номер. автомобила, очевидно иска директно да отида на място. Като парички малко ми идва много, защото не съм си купувал до сега толкова скъпа кола. Вие си преценете дали можете да ги изплащате тези пари или не можете. Затова ви казвам, елате, погледнете, вижте. Хората и повече сами като ще финансови прецените. консултанти, а не като Или вижте лизинговите условия. продавачи, ще видите какви които са се опитват да ме вноските по насочат в автомобилите и дадена ще разберете посока. Дали е по вашия отдел. По-скоро да проуча малко и да си реша дали искам въобще да правя такова нещо и евентуално да ви звънна тогава. Вие от колко време се занимавате с продажба на автомобили? Колата от колко време я продаваме? Не, питам вие от колко време продавате? Отскоро. Добре. Да, защото ми се искаше малко повече информация да получа за автомобила и по някакъв начин, ако може, ми помогнете да взема това решение, но... Вижте сега, тя ви е харесала на снимките. Елате, вижте я технически. Разбирате ли? Да погледнете. Нищо няма За да ни нас питат пак технически отново. автомобила е добре. Много благодаря за отделеното време. Аз се казвам Велко Кузманов, всъщност помагам на много компании да реализират по-добри продажби. Исках просто да видя по какъв начин мога да съм ви полезен да продавате по-добре и просто да ви добавя стойност. Много полезно би било, ако питате клиента дали е купувал такава кола, дали всъщност има желание да плати кеш или иска да вземе цялата наведнъж и в крайна сметка да разберем какви са неговите нужди и дали е взимал нещо подобно. Това много често помага на клиента да се предвижи по-напред в решение, защото в крайна сметка, нали, вие... Други политики за покупко-продажбата на автомобили. Да. Благодаря ви много. Желая успех. Всичко добро. До чуване. Въпреки, че прие част от съветите, в крайна сметка, явно от ръководството се е наложили по-тежка политика за продажба, с която да не можеш лесно да се свързваш с клиента. Но продължаваме нашата национална инициатива да помагаме на хората да продават повече и по-адекватно.